Сега ще разгледаме елементите на покривна система Брамак. Какво предлага Брамак като елементи на покривната система на пазара? Покривна система Брамак се състои от керемиди и специални керемиди, като покривни изделия. Предлагаме слънчеви колектори, които могат да се вграждат в покрива и да се монтират на стойка. Съответно предлагаме и елементи, други допълнителни елементи, за да може да се изработи покривът единствено и само с нашите материали. Тоест от една ръка да получите всичките материали за направата на една комплексна покривна система. Ще ги разгледаме последователно, по-отделно всеки един от тях. Групите продукти, които предлагаме, са керемиди и специални керемиди, компоненти, соларен покрив и накрая ще ви разкажем малко и за това какъв сервис предлага Брамак на своите клиенти и партньори. Моделите керемиди, които Брамак предлага на пазара, са в три основни форми. Първите, които са с малката вълна, Classic Pro, Natura Plus и Spectra Economic, като разликата между тях е в това какво е покритието, което е по горната видима повърхност. Вторият модел керемида, която Брамак предлага на пазара, това е голямата вълна Attica Pro и Attica Antique, която е много популярна в България. И една керемида, която Брамак предлага на пазара от 2009 година, Dunav Pro. Всяка една Брамак керемида има на гърба си щампа с логото на Брамак и N490. Това е европейската норма, на която трябва да отговарят всички бетонови керемиди и специални керемиди, които се полагат на един покрив. Сега ще разгледаме основните параметри на керемидите Брамак. Суровините, от които са направени керемидите Брамак, са пясък, цимент, вода и неорганични пигменти. Горната повърхност бива гладка, боядисана или не боядисана, в зависимост от това какъв е модел на керемидата. Размерите на керемидите, тук са изписани размерите на трите форми керемиди, които Брамак предлага на пазара, Classic, Dunav и Attica. Размерите на Брамак керемидите няма да ги изреждам един по един. За вас е по-важно да знаете покривната ширина на една керемида и то е точно 30 см, а другият размер е дължината на една керемида, което е 42 см. Когато дължината на една керемида извадим при покриването, се получава разстоянието между летвите, които са пряко зависими от това какъв е наклонът на покривът. Колкото е по-малък наклонът на покрива, толкова по-голямо е при покриването на два реда керемиди и съответно с увеличаването на наклона на покрива при покриването намалява. Като разстоянието между летвите варира от 31,5 до 34 см. Теглото на керемидите Брамак варира от 4,3 до 4,9 кг за бройка, което прави на квадрат около 43 до 49 кг при средна разходна норма от 10 керемиди на квадрат. За разлика от керамичните керемиди, които са по-леки на бройка, но пък са с по-голяма разходна норма, като се съпоставя накрая теглото на 1 квадратен метър Брамак керемиди с теглото на 1 квадратен метър керамични керемиди, се получава, че разликите не са много големи. Даже в някои случаи при някои модели керамични керемиди, теглото на квадратен метър на Брамак керемидите идва с малко по-малко, отколкото е теглото на тези керамични керемиди. По отношение на покритието, за което ви споменах, то е екологично чисто дисперсно покритие.